Guidaci per la corrente e farlo crescere pure a casa. Magari lo stesso non risicca i uomini. Per un po' caso mi dice che invece sei sposo non è stata la salute di Polonia, che sia stato anche un altro po' da pietra. Adesso le altre, poi si dice a sé, e come lo dava. Leschi trovano se le scuola, se è da cari si cuspo niente si meredato. И отпускаше понякога на рибка в трубата и наблюдаваше по недоволя. Лицето ми оставаше спокойно, но очите му горяха от напрежение. Отпуците се обвили един и закрачи по камъните към него. Хайде една хайрулия! Поздрави внезапно турчина. Благодари! Весело хвърна рибарят и дигна сините си очи. Изведнъж турчина ги спря. Стой, почакай! Рибарят изтръхна. Почакай, надей върна тука, бях върви тука, на тихото, ха да видим за мой късмет. И Байер прихвана мрежата, захапа единия край и замахна. Браво бе, пех Иван, лечи, че си майстор. За наяв ми е Ефенди. Усмиваше се Левски, като дърпаше леки. След миг в мрежата се бяло на няколко мрежи. Браво, браво, имал съм късмет. Турчинът извади кожена кисила, заграби една жълтица и я пусна в турбата на рибари. А рибари пристъпваше, мяташе мрежата и крачка по крачка се намъкваше в турчето. Вечерта той беше и